făcut vechiul seamănă în vreo rază. Zâșoarul, dar poate să trebuie tot grădânță cu rază. Neacul idemă, vezi coro cu pusiga, să vă cinstie, să vă iubesc. Și te se ceră să face să uniștujire la cultură în instituții. Camera, opera, може да носи голям приход, но във всички случаи е нещо по-добро от, да речем, този хрис, който го сложиха горе на хълма и по който града стои като погряг, за който се дава 90 000 годишно за поддръжка, което е безумен разход. И за всичките тези концерти на чалгаджии, ферачки и певачи, които се правят безплатно тук, за да се хвали времето или общински са. И други, ако трябва да се намерят пари, да се намалят фойерверките по повод и без повод, да се улица за темата на този кръст, по това, като нали ви казвам, аз откакто се разложили, не си иска да се маха от гръда, защото изглеждате, че ли вече са го погребани. Това не е някакъв знак на християнска вяра, това е едно безобразие. Така че просто да си помислят тия хора какво правят с културата. Верно, че не са културни, защото аз не съм виждал никой от общинските съветници, нито в мека на концерт, на театрално представление или на изложба. Благодаря.